тия зъби или трябва да се е видоизменил. Здравейте, твичери! Друг път съм правил видеа за софийските канали, за градовете под града. Има множество, десетки километри канали отдолу под София. Някои от тях са реки, други са катакомби, други са за бомбоубежища. Никой не знае къде, как и точно отиват тези тунели. Няма скици нито в библиотеката, нито никъде в интернет. Подземните тунели в София са пълна мистерия. Никой няма данни за тях точно къде отиват. Само се носят легенди, че от НДК минава тунел горе до резиденцията Бояна, който може да се мине с кола. Едва ли не е имало и някакъв транспорт преди време. Но мен тези тунели и скривалища не ме интересуват. Мен ме интересуват подземните реки под София, хора. Точно така, подземните реки и рибите, които се крият в тях. И друг път сте виждали как съм хващал риба в тези подземия и в тези тунели. Това, което ми е интересно на мене, е тези риби, които живеят в пълен мрак, дали имат някакви мутации, по какво се различават от останалите риби, които живеят в нормална среда. 100% има мутирали риби и точно това ще се опитам да разберем в този епизод на тайните тунели под София. Ако смятате, че това видео ще бъде интересно, ударете subscribe бутона, така ще ми помогнете да развивам канала си. Ударете и камбанката. Преди да запуснем в това underground приключение, искам да ви предупредя, не правете никога това, защото тези тунели са опасни. Виждали сме не веднъж хора вътре, живеят всякакви престъпници, наркомани, крадци, убийци. Дори е сега, като тръгнах да влизам в този тунел, имаше двама точно на входа и се отказах директно. Няма как да влеза с дрон, лаптоп и две GoPro-та в този тунел. Прекалено ценна техника нося, за да влеза сега в този тунел, при положение, че на входа имаше двама. Сега ще ви ги покажа, така че никога не влизате тук. Доста е опасно, ако не е от хората, които живеят в подземния свят, истинските underground хора, то най-малкото, че реката може да придойде изведнъж, ако на Вито ще завали дъжд. Така че, да се пуснем в тунелите, ще пробвам на 5-6 различни места, надявам се някъде да имам успех и да успея да хвана тези риби, за да ги разгледаме отблизо и да видим дали са мутирали по някакъв начин. Хайде, идвайте с мен да търсим мутанти. Риби, виждали ли сте в този канал? Отново се намираме в тайните тунели, хора. Тук по София, по Underground-а. Сега се надявам да успея да хвана нещо в този тунел зад мен. Виждате каква тъмница е. Надявам се да излезе нещо едро. Търсиме пастървит, понеже това са реки, които вървят от Витоша. Нямам се за шума, но няма как да бъде иначе при това течение тук. Пробваме ли. Брутална балканка, хора, брутална балканка. Дано не се отключи. Просто рибата е брутална.
Нямам представа дали ме чувате, преди малко ударих голяма балканка. Наистина е голяма, ето е тук съм я вкарал в този тунел. Пишете долу в коментарите, искате ли да влезна вътре в самия тунел с бутуши и с такова да проверя за други, да проверя за други по-големи изроди от тази риба. Сигурен съм, че има наистина гигантски риби. Ще ходя да проверя. Това е място, което открих преди година. Много рядко излизат риби, но когато излезнат са такива едри като тази, която ви показах. Сега ще измъкна да ви я покажа. Пак наистина адреналина да хванеш пастърва на такова място е много по-голям от която и да е, нали, река, защото тук изобщо не очакваш и е доста така урбанистично. И е доста underground място да хванеш риба под земята, буквално в тунела. Няма такова удоволствие и такава риба. Мисля, че хванах удара на GoPro-то. След това картата блокира. Ето я и рибата, за която става въпрос. Видите, гигантска. Оп! Гигантска пастърва. Преди това имах още един зверски удар, който се откачи. Не знам доколко ме чувате заради силната вода. Да хванеш риба в такова място е наистина неописуемо усещане. Там където хората, деца вика, не биха си хвърли бокука, въпреки че го хвърлят. Хвърлят, което също не е много пичовско и не говори добре за тях. Пръчката, която използваме 2 метра, full range и плетено в окно 0.8. Смених 0.6-цата, защото при удар на големи риби на такива трудни места, на които има маса буклуци, трябва да имам яко вълкно, което да мога да издърпам рибите. Дори за самите риби, за които ходя, са по-големи от нормалните пастърви, затова използвам по-дебели вълкна от необходимото. Дори надвишавам лимита на пръчката. В интернет си има deep мрежа, ние си имаме deep мрежа от канали с огромни пастърви. Така че ако искате да разберете какво има вътре, дали има още по-големи монстри от тази, дръснете един коментар. Дърбова лично на мен ми е супер интересен, въпреки че е страшна гнус тука. Виждате какви яки бутулци са. Ще си взема гащеризон и после ще трябва да мина на дезинфекция. Време е да върнем рибата обратно. Вижте какви зъби има на език. Има брутални зъби на езика, хора. Не знам дали другите пастърви го имат. Дали имат тия зъби или тая се е видоизменила. Вижте какви брутални зъби има. И в челюстите си, и в това. И направо хапят като штук. Мутирали чудовище. Време е да я пуснем. Тук що се закачи втора риба, беше значително по-малко, но просто камерата не може да запише. Сега ще измисля по някакъв начин да монтирам телефона, така че поне да гледате отзад какво се случва. Това е две риби изпускам и тая е най-голямата я извадих. Първата също беше много голяма, но не можах да я извадя и се откачи, понеже куката нямаше контра. На една дребна ларва пак на Джаксън, сега ще ви покажа и не. Беше огромна, е такава бица по-голяма от тази, дето извадих. Обаче нещо... Не знам защо не успя да се закачи. Може би бяха много малки куките и заради това не успя да се закачи. Не знам, нарочно съм го изпилил този воблер, така да е прозрачен и леко ярък. Пък даде успех на твичове и така удари. Не знам защо се откачи, купите са хубави. Закачи се, но беше голяма буца. Продължавам. И пробваме тротилна албинос. То е перфектен за тези условия тук.
Ето на дълбоко газа, това ще трябва да го сменим с някакъв друг. Голяма е, голяма е. Брутална риба, хора, брутална риба. Тая обаче видяхте как ви удари, не е истина просто, не е истина. Това е пети удар. Пети удар, хора. Надявам се да сте станали свидетели и всичко да е записано, как я ударих, как я водих, изобщо всичко. Мисля, че го имаме и това на видео, наистина получи се брутален риболов тук в подземията. Не ми си мисли какво ще е, ако влезам много по-навътре. Какви чудовища ще излезат. Най, имаше може би половин сантиметър зъби на езика. Тази сега ще я видим. Тази мисля, че е една идея по-малка, но се бори доста. Оп, тръгна да ми взима въдица, понеже я държа във водата, за да не умре. Брутално, брутално. Такова нещо не ми се беше случило. В тунел 5 удара, едната беше малка, другите 4 големи. Като две от тях извадих и ги показах. Другите две избягаха, едната наистина беше буца, само удари, само я мръднах, откачи се и бруталишен, бруталишен шип. Сега ще я изтеглим да я върнем, да я поснимаме малко и обратно във водата. Пак същия калибър, 35-40 см. На пойнтера. Обаче и тая на гълтава зверски. Много зверски е на гълтава, за съжаление и тая. Само и нарвавам. Уха, тая би... След последната риба, още една ми скъса, обаче не можа да го заснема и стана наистина невероятен риболов. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, просто излезнах от реката, за да мога да направя финала, защото вътре беше адски шумно в този тунел и мисля да влезна още по-навътре, да видим дали няма някакви тъмни чудовища. Видяхте на едната езика какви зъби имаше на езика, там явно се видоизменят от светлината и удрят в тъмното и не усещат вибрациите. Наистина уникална емоция, която се радвам, че мога да споделя с вас. Айде, до скоро! И не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката.